Мисля, че явно господин Хубчев си напожела. Той се наистегли и миналата година два много спорни двубоя за купата. Те са един много добър отбор, който вече няколко години го крадат. Но вие знаете, че на нашия клуб целите винаги са били високи, тъй че няма от кого да се притесняваме. Все пак този сезон направихте един на един с Перлен. Да, така казах, не можахме да ги победим и миналото година мачовете бяха много оспорвани. Надявам се да станат два хубави двубоя и естествено желанието ние да продължим. Притеснява ли ви така лекото разхвърляне вече в мачовете на Лудогорец, Шампионска лига, А-група, турнира за купата на България вече става в два мача, малко ще понатежи в един момент програмата? Еми, да, така е. Ще се натрупат картони, дай Боже да нямаме контузини. Тези, които са беха под въпрос да влезнат в строя и треньорите ще се справят. Убеден съм.